Какво води един от най-успешните полски диригенти в България и в частност в Шумен? Потому что я узнал, что в Шумене был основан первый болгарский оркестр. Это самый древний оркестр в болгарском государстве. Защото аз разбрах, че в Шумене бил създаден първият в България оркестр, най-старият оркестр. И затова мислех, че трябва да започна от тук да дирижирам. Репетициите с Държавния симфоничен оркестър отговориха ли на вашите очаквания и беше ли ви интересно да пресътворите с тях програмата за концерт? Здесь музыканты очень профессионально и прежде всего они очень симпатичные. Да, музыкантите тук са истински професионалисти и много симпатични и с тях наистина много леко беше да се работи, много приятно. А как оценявате работата си с младия солист Богдан Иванов на пиано? По-моему, это блестящий пианист, блестящий виртуоз. Все в его исполнении понятно для дирижера. Да, всегда. Богдан наистина е много добър. Той е блестящ пианист. И на мен ми се струва, че най-трудната работа за един диригент е това работата с солиста, с акомпанимента. Затова именно подхождам много специално към акомпанементите. И диригентът тук не е важно какво той мисли, а какво солиста ще поднесе. Той може да забави, може да забърза. Винаги трябва да бъде логично. И още веднъж искам да повторя, че Богдан е блестящ млад пианист. Програмата за концерта виждаме, че присъстват Грик и Шуберт. Какво ви привлече към тези двама композитори? Конечно, выбор концерта, это был выбор солиста. Но солиста избра своята пиеса Грик да свири, но и Грик и Шуберт са били много добри хора. Например, само най-добрите оркестри могат да свирят. Шуберт, много от критиците казват, че Шуберт не е добър симфоник, не пише добре, но това не е истина. Той пише много трудно и само най-добрите оркестри могат да играят тази музика истински. Освен диригент, вие сте и композитор. Възможно ли е при някои от следващите ви гостувания в Шумен да видим, че оркестъра изпълнява ваша творба? Възможно ли е да го очакваме? Я тоже надеюсь, но конечно. Съвременната музика е по-трудна за слушателите, за възприемане, но аз се надявам, че следващия път, ако дойда, ще имам възможността да дирижирам моя композиция. Сега нека да се обърнем и към солиста на концерта до вечера, Богдан Иванов. Ваш преподавател в Музикалната академия е професор Йовчо Крушев. Самия той свири на тази сцена преди около 30 дни. Това мотивира ли ви допълнително за предстоящия концерт? Това е по-скоро отговорност, защото трябва да се покаже класа, нали? И не по-малка от тази на Йовчо Крушев. Ами изключително удоволствие и вълнение мой преподавател да свири и да имам възможността да го слушам и на живо, и не само и на записи, тъй като за един млад музикант като мен е много важно да вижда на живо как се случват нещата, а не просто да му говорят празни приказки, да се изразя по-народно. Как бихте коментирали програмата за концерта и към каква публика го насочвате? Ами това, което ще свиря, мисля, че е много добре подбрано заедно с програмата, тъй като шуменската публика е предразположена към такъв тип произведения, така че мисля, че ще стане много добре концерта. А как се развива вашата кариера, след като спечелихте петия международен конкурс за млади пианисти, професор Димитър Ненов в Разград, и промени ли се отношението на публиката към вас? Ами това просто беше една стъпка, през която минах. И това беше така една врата, чрез която аз имах възможността да свиря ето сега с Шуменска филхармония. Впоследствие следващите месеци ще имам възможността с оркестъра на Разград, на Плевен, а и други концерти. Докъде се простират мечтите ви и какви са следващите стъпки, които обязателно следват в кариерата ви? За мен най-важно на първо място е свиренето и контакта с публиката, и това всъщност е моята мечта, да мога да продължа да правя това, което правя и сега, и да мога да го правя по-добре. Стои ли пред вас и дилемата в България или в чужбина да се реализирате, или това не е нещо, което е от същностно значение? Аз мисля, че обединяващ фактор за музиката са хората като цяло и няма значение дали те са в България или в чужбина, но тъй като аз съм израсъл тук, моите преподаватели са израсли тук и аз усещам отговорността да продължа това тяхно дело.